Тук на този плаж е сниман филмът "Плажът с Леонардо Ди Каприо". Само той липсва. Много духа, ушите ми направо вече нищо не чувам. Добро утро. Вчера вечерта не беше тежка, напротив, даже много бързо се прибрахме, но просто нямаше какво повече да снимам от този Патонг. Днес си запазихме екскурзия до известните Фифи Айландс и до още един остров. Времето, разбира се, днес ще вали. 2 дена не валя. Днеска точно реши, че ще вали. Нищо. Както ми споделихте в коментарите, трябва да бъда малко по-положителен и да се надяваме, че ще изгрее слънце вместо да вали. Да стискаме палци да се промени прогнозата. Така, да видим какво има за закуска. Бекон, тук има говеждо, телешко по-скоро, картофи, пак пилета, неща, които в България сме свикнали да ги ядем за основно, но не и за закуска. Май ще си заложим отново на плодовете, на йогурта, защото изглеждат повече от прекрасно. Е много свежа и много красива чиния си направих. Направо много се радвам. Само свежи неща. Тук на мен някое сладичко, ама да подсладим живота, както се казва. Тук има хубави фрешове, разбира се, едно капучино. И сега ще пробваме passion fruit. За първи път ще ям в Тайланд passion fruit. Сега ни обясняват за програмата. Вървим към лодката. Ние сме така нареченият Banana Yellow Team. Разделени сме на 2 групи. Кафяв отбор и жълт отбор, като всеки един е съставен от към 60-70 човека, колкото реално побира самата лодка. Според мен тук сме повече, но както и да е. Ви пускам доста обзорни кадри, просто да се насладите на гледката. Задължително си носете слънцезащитен крем, защото Тайланд е една от държавите, в които най-бързо се изгаря, най-лесно се изгаря, предвид разположението и географско. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to our boat. Welcome to our boat. First of all, let me introduce myself first. What is my name? Katie. Yes, my name is Katie, and we are tour guide today. Sawadika. Вече сме на първата локация. Ето на това островче, което изглежда доста симпатично. Кох Кай Нок. Ако правилно го прочитам. Има немалко туристи, но някак си предвид това, че има доста пространство, не се усещат. Хората си почиват, наслаждават се. Макар и да има облаци, слънцето е доста силно. Буквално те изгаря. И ето да видите, бих казал доста чиста вода. Пясъка е доста фин, мек. Искам да ми видите модния аксесуар днес. Който си е забравил акваобувките, си купува такива в последния момент. Между другото, много добре се вписват в тълпата с индийци. Точно в техен стил. Но предвид колко много боболечки има тук, не мога и да си представя да хода бос. Или пък с джапанки. Искам само да видите за колко много става въпрос и вижте какви са големи. Направо много е красиво. Значи райско. Not every
day they have monkey, some day they have monkey, some day they don't have monkey, okay? Ето, че сме на Monkey Bay. Не всеки ден има маймуни, но сега видяхме една. Много е красиво, водата е тюркоазено, синьо-зелена, просто великолепно, великолепно. И точно слънцето в момента грее, така че цветовете да станат още по-красиви. Погледнете каква красота! Обаче това племе си е племе. Няма такива неориентирани, шумни, неразбрали и на моменти неадекватни хора. За съжаление, целият ни кораб е пълен с тях. Някои от тях са доста нечистоплътни, меришещи. Сложили тежки парфюми с аромат на допълнителна кожа. И са като отвързани маймуни. Колкото повече хора се гмуркат и толкова по-малко оставаме тук, толкова повече се лашка самата лодка, но пък снимките стават страшно добри. Може да ми ги видите в Инстаграм. Тук сме за не повече от 20-25 минути. Спираме на още едно място и отиваме да обядваме. Да оценим и тукашната храна. Толкова бяхме гладни, че забравих да снимам. Беше страшно вкусно. Ето, това е ресторанта. Имате безплатен обяд на бюфет. Може да си слагаш колкото искаш. И това, което казаха, че тук се сервира най-вкусният пад тай, мога наистина да го потвърдя, тъй като сме пробвали много в Пукет. И тук наистина е много по-различен. Много по-вкусен, много по-пикантен. Така че, когато си взимате екскурзия до PP Islands, винаги задължително питайте дали имате включен обяд към цената. Може би не ви казах колко струваше, или вече съм забравил. 2500 тайландски бати. Ще си го преобразувате в лева колко излиза. Определено си струва, определено си заслужава. Тук в градчето си имат абсолютно всичко. Имат както магазини, така и супермаркети, така ресторанти, заведения за бърза храна. Мисля, че дори си имат и полиция. Сега за болница не съм сигурен, но си е, нали, като едно малко функциониращо градче, макар и да бъде на такова малко островче. Тези острови всъщност изобщо не са били популярни за туристите преди 1980 година. Дори от 1990 година са се превърнали в туристическа атракция. А най-големият пик е, разбира се, след филма The Beach, който излиза през 2000-та година с Леонардо Ди Каприо. Майя Бей е малко по-надолу, след това ще отидем да го видим. Важен факт е, че на този остров няма абсолютно никакви автомобили. Всичко се обикаля пеш, затова и въздухът е толкова чист. Забранява се изхвърлянето на боклуци, трябва да си ги вземеш с теб и да си ги хвърлиш в града. Забранено е да се взимат всякакви корали и мидички, каквото и да е подобно. Остава се тук на плажа. Тъжен факт е, че през 2004 година, преди цели 20 години, помните онова огромно цунами, което се случи след земетресението в Индийския океан. Буквално целият остров е бил изравнен с нулата. Хората са трябвало да се справят наново с всичко това. Бил е доста голям шок за тях. Имало е много починали хора. Целите бизнеси тук, които са били направени, всичко е било унищожено. Сгради, всичко това е започнато от начало. От 2018 до 2022 Майя Бей по-надолу е бил изцяло затворен, затова аз не можах да го видя предния път, тъй като е имало буквално екологична катастрофа. Сега нещата са малко по-добре, отворене, но наведнъж се пускат не повече от 300 туристи. PP Islands не е само това нещо тук, то се състои от 6 по-малки островчета. Като в тези 6 по-малки островчета се намират Викинг Кейв, което сега ще го видим. Той е под формата на пещеря с едни такива
дървени колове, малко странно е. Monkey Bay, което го видяхме. Другият остров на Фифи. Това е, но тук е урбанизирано, ако така може да кажем, докато другите са си диви места. We only sightseeing and take photo on the boat. If you want to take photo, you can take photo first. And why we call Viking Cave? Because В момента екскурзоводката ни разказа, че от слюнката на дадената птица, която живее тук, жените могат да забременеят, ако до този момент са имали проблеми, но ако консумират от тази слюнка, много лесно забременявали. Странно, нали? Ето, че сме на емблематичното място, плажът. Филмът "Плажът" е сниман тук с Леонардо Ди Каприо през далечната 99-та година. Тази не мога да я надвикам. Тук се стои буквално само за няколко минути. Забранено е плуването. Може да видиш дори малки акули. И ако те хванат да плуваш, глоба. Туристите са страшно много. Със сигурност не са 300. Да, бе, да. И това, ако са 300 туриста, погледнете за какво количество хора става въпрос. Окей. Ето, имаме още 30 минути. Ех, че красиво. Прекрасно. Повече от прекрасно. Емблематичният за всички ни The Beach. Само Леонардо липсва. Мисля, че без думи. Просто трябва да останем без думи и да се наслаждаваме на красотата. Буквално сме като във филм. Вижте за каква красота става въпрос. Тук на този плаж е сниман филмът "Плажът" с Леонардо Ди Каприо. Само той липсва. Гледката е прекрасна. Има, да, не малко хора, но си заслужава да посетиш това място. Дори само за 30 минути. Аз толкова фин пясък никога не съм усещал. Може би на Малдивите е толкова фин, нямам представа. Но човек трябва да се свали очилата, за да погледне истинската красота с очите си. Буквално е като райско място. И наистина раят съществува тук на земята. Ако посещавате Тайланд, задължително посетете това място. Искате ли да видите нещо? Не знам до каква степен я виждате, но е огромна. Черна, огромна змия. Ай. Много духа, ушите ми направо вече нищо не чувам. Просто много духа. Казват, че в Азия залезите били наистина много красиви. Като цяло в всички екзотични държави залезите били по-красиви. Залеза буквално се променя с всяка изминала секунда. Става все по-красив и по-красив. Повярвайте ми, на камера не може да се пресъздаде толкова хубав залез.